Добър ден, драги приятели! Вие сте вече с новия блог. Това е първото предаване, което ще направим, не пилотно. То ще засегнем някои неща, които по нашите родни мейнстрим телевизии няма да видите. По повечето от тези телевизии няма да посещавам и да ходя, защото не желая да се превръщам в говореща глава, която се занимава с пропаганда. А както знаем, там сутрешните блокове обикновено се посещават от чудовищни пропагандисти, които даже не са и трезвомислещи. Но това е абсолютно нормално. Някой ден ще стигнем до там, как действа човешкия мозък, защо така постъпват тия хора, ще си го обясним и то по научния начин. А всъщност сега, днес, искам да ви занимавам с нещо, което ще ви занимая по-точно, с нещо, което нашите медии ловко, разумно и в добрите пропагандни материали, добрия пропаганден стил, добрата пропагандна стилистика няма и не ви казаха. Това е един скандал в Руската федерация, която те не отразяват, защото всичко могат да отразяват само когато е в скандално черно за Руската федерация в момента. Аз не съм пропагандист на Русия, но това ме впечатли много, защото е засегнат там и български гражданин. Българският гражданин се казва, колкото и да е странно, Филип Киркоров, който не знам вече колко е български гражданин. Той по произход не е българин, роден е във Варна, всички знаят, отначало пееше в България, младите не помнят, първите му музикални изяви бяха във Варна, после в София, но той 90-те години, всъщност началото на 90-те години, мисля, че 91 година, ловко се претрансферира в Русия. След това последва брак с Алла Пугачова, който разсмя всички тези мислещи хора, дори в Русия, пък и между нас българите, но разви една дейност, която, меко казано, отначало беше така много сериозна. Всъщност той не направи никакво творчество, ако трябва да съм честен, поне от моя гледна точка. Този човек е заложен на едни стари шлагери, които много се харесваха. Една шлагерна стара музика. Тази шлагерна стара музика почиваше на кавари на български песни в руски вариант, с руски текст, което може би за уния години и за уния публика се възприемаше добре. Но с годините тези хора натрупаха огромни пари, особено в годините на Елцин и на демокрацията в Русия, когато започнаха и успяха да генерират огромни суми, за които ние тук даже не можем да мислим. В един момент Киркоров се оказа човек, който притежава автомобилен завод в Уфа, една верига от 24 ресторанта, цинично кръстена Златния телец и ред други бизнеси. И проблема не е в това, че той е придобил тия бизнеси, проблема е в това, че той в последно време успя да се замеси не в последно време, а въобще успя да се замеси в много скандални ситуации. И последната беше преди Коледа, когато една там известна личност с много сложни морални действия
направи една вечеринка, организира една вечеринка, както те я наричат. Това си, тук му викаме парти, при която хомосексуализираните мозъци се представяха страшно, полуголи, някои чисто голи, даже един се появи от блогърите и рапърите се появи по един чорап само. И това всъщност не беше така скандално в това, че са го правили. Могат насаме да правят каквото си искат, но те поканиха два телевизионни екипа и това е пряко излъчено в интернет. Във време, когато определени хора загиват на фронтова линия и от двете страни, за съжаление и украински граждани, и руски граждани, умират хора, страните са пред изпитания, света е под изпитания и тези хора не приемат подобни изцепки. Сега, трябва да признаем, че това е съвсем стандартно забавление за висше ешелон на всяка една култура прослойка в една държава, защото колкото по-нависоко отиде маймуната, толкова повече иска да си показва и той е предзадоволена. Има много банани, които вече не са и чак толкова необходими. Натрупала е възможността да удовлетворява трите си основни инстинкта храна, размножаване и доминантност. И тези хора, както виждате, останаха на развитието на маймунските си мозъци, не можаха да надскочат и да влязат в общество, в общественото развитие по друг начин и естествено такива маймуни бързат да покажат червените израстъци на задните си части. Това, разбира се, може и да е приемливо за определени хора, но в случая беше изключително неприемливо. Най-тежко реагираха естествено представителите на християнската православна общност и някои мюсюлмански общности. Бързам да отворя една скоба, че всъщност са етнически българи на начало на мюсюлманската общност в Русия. Главният мюфтия на Русия може да е тайна за вас, но е българин от Татарстан. Седалището му се намира в Уфа. Ще говорим подробно за тия работи по-нататък, но нека до вас да достигне информацията, че всъщност тези звезди, повечето от тях са задържани за разпространяване на подобна порнографска дейност, извършването и за рекламирането на ЛГБТ общностите, което не би имало нищо лошо, ако те го правят сами там. Се събират и правят каквото си искат. С край на краища не е работа на обществото, кой как ще използва задника си, извинявайте, но това не може да става на улицата и публично. А още повече не може да се ползва като рекламен материал. Лишени са тези хора сега от всякакъв достъп до телевизия, до радио и така нататък. Лишени са от всякакви и ще бъдат лишени до края от всякакви договори с телевизиите, както и с големите корпоративни дейности там. Бизнеси ще им бъдат спрети парите, но за да спаси своя име, по-скоро не своя име, че не може да го спаси Киркоров, и още една групичка са решили да напуснат Русия, въпреки че се кълняха до оня ден, че той няма да напусне Русия като народен артист на Руската федерация, че този човек се е опитал да избяга през Турция за България. Явно България им се вижда все оня остров на безморалието, което те могат да използват. Спасителен остров. И както виждате, те са задържани. Срещу тях ще бъдат
приети изключително тежки мерки, тъй като закона в Русия не разрешава рекламирането на ЛГБТ общностите и много правилно според мен, защото нарушава и освен морала, нарушава и християнските ценности на православието и на исляма. Както знаем, ислямската общност е много голяма в Русия. Тези хора прескочиха всякакви възможни черти на благоприличие и сега, предполагам, ще бъдат наказани. Каква ще е съдбата на тия хора? Най-вероятно те ще бъдат зачеркнати, отречени, както така трябва да се и прави. Но предполагам, в физически план това никого не интересува какво ще им се случи. Предполагам, че ще отидат някои да живеят в по-голямата си част по различните нива на течението на река Енисей в Сибир, което не е нищо страшно. Аз съм ходил и съм се върнал. В смисъл, аз съм ходил там на работа, върнал съм се, не е толкова страшно. Сега те може би няма да са просто на работа, но когато говорим вече за такива хора, трябва да знаем, че става дума за едни хора, които са прескочили всякакви форми на нарушение на морала, всякакви граници на благоприличие, всякакви граници на морал, на морални устои и ще бъдат съдени, осъдени, лишени от всякакви досега блага, които са получавали, въпреки че разполагат с чудовищни връзки в висшите етажи на руската властова структура. Аз не ги съжалявам, честно казано. Смятам, че правилно се постъпва, защото те рушат обществото. Те не само рушат, обаче тяхното общество, руското, което си е тяхна работа, нали, в Русия, дали това е така, но те рушат и при нас, прескачат и нашите морални устои. Аз лично не го приемам. Така че нека българската общност знае, че зад добре ушитите костюми, зад пишността, зад огромните парични средства, които са акумулирали, зад огромните финансови ресурси, с които разполагат, тези хора са такива порочни, каквито са си били и преди. Нищо към по-добро не се е променило, само парите са ги унищожили. Изобщо аз чета и се старая да чета някои мъдреци, какъвто не съм аз, и един от тях пише, че и той е римски мъдрец, мъдър човек, че парите променят човека, но рядко към по-добро. Благодаря за вниманието. Желая ви нови срещи.